няма да забравя втори сезон, 12-та серия под прикритие, минус 15, сняг с едно БМВ, с отворени стъкла и Виктор Божинов, режисьор, и един хеликоптер над мен и Бакарски. Те викат, влез, хеликоптера да влезе в кадър, хеликоптера да влезе в кадър. Аз всичкия си, ако съм отворил прозорците, защото вече съм, нали, съм стрелял. Те, няма как да затворим прозорците, защото е заснета тази крупност. И един хеликоптер, ама буквално на 5-6 метра над мен, нали си представиш, на минус 15, той е хеликоптер, като завърти въздуха. Ей така, разъщях. Беше много, много тежко, си спомням, и после две седмици бях болен, много, много тежко болен, но въпреки всичко, с едно хубаво усещане. Нали? Че си свърши време. Да, и си каже, ето, свърши сезона, всичко е наред, сега си починати две седмици с 39 градуса температура. Странна професия.